Спри, моля те. Ще те заболят зъбите. Обичам те. Ти обичаш ли ме? Да, разбира се. Може ли да спя при теб? Искам да бъда с теб завинаги. Искаш ли ти да бъдеш с мен завинаги? Разбира се. Разбира се. Ела тук. Ела. Спри, моля те. Ще те заболят зъбите. Обичам те. Ти обичаш ли ме? Да, разбира се. Може ли да спя при теб? Искам да бъда с теб завинаги. Искаш ли ти да бъдеш с мен завинаги? Разбира се. Разбира се. Ела тук. Ела. Спри, моля те. Ще те заболят зъбите. Обичам те. Ти обичаш ли ме? Да, разбира се. Може ли да спя при теб? Искам да бъда с теб завинаги. Искаш ли ти да бъдеш с мен завинаги? Разбира се. Разбира се. Ела тук. Ела. Спри, моля те. Ще те заболят зъбите. Обичам те. Ти обичаш ли ме? Да, разбира се. Може ли да спя при теб? Искам да бъда с теб завинаги. Искаш ли ти да бъдеш с мен завинаги? Разбира се. Разбира се. Ела тук. Ела. Спри, моля те. Ще те заболят зъбите. Обичам те. Ти обичаш ли ме? Да, разбира се. Може ли да спя при теб? Искам да бъда с теб завинаги. Искаш ли ти да бъдеш с мен завинаги? Разбира се. Разбира се. Ела тук.
Ела. Спри, моля те. Ще те заболят зъбите. Обичам те. Ти обичаш ли ме? Да, разбира се. Може ли да спя при теб? Искам да бъда с теб завинаги. Искаш ли ти да бъдеш с мен завинаги? Разбира се. Разбира се. Ела тук. Ела.